Ученичка от Разложко село твърди, че е обиждана и бита от учителката си. Била ли е провокирана учителката по някакъв начин? Медици от столичната онкологична болница протестираха срещу разкриването на COVID-отделение. От какво се притесняват лекарите? Петък, събота и неделя един и същи персонал е обслужвал COVID-болния и болните в реанимация. Не е вярно, има си специално лекари, искате ли, които са... Искате ли да свалиме графика на сестрите в реанимация? Доналд Тръмп за пореден път се обяви за победител в изборите, докъде стигна процесът по предаването на властта. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Скандален клип от училището в разложкото село Горно Драглище се завъртява в социалните мрежи. На него се вижда как учителка скубе за косата ученичка. От регионалното управление по образованието в Благоевград започват спешна проверка по случая. А какъв е поводът за проявената агресия, ще разберем сега от Станислава Николова. Добър ден. Добър ден. На клипа, заснет преди около месец, по време на междучасие, се вижда как учителката по български език и литература Райка Калоянова се саморазправя с момиче от 7-ми клас, като поводът за конфликта е разбита врата. Според ученици и учители, момичето, което се снима в клипа, е известно от години с по-буйното си държание. А как коментираха конфликта и случката, директорът на училището Бойко Пукнев и въпросната учителка, вижте. Изобщо съм я удрила момичето. Ако се вгледате внимателно, аз знам какво съм направила и знам, че имам преграда. Тя се наведе с косата и аз разпилях косата ѝ. При това чух и смеха на нея, защото тя, предполагаме, че разбрахте, че момичето ни е малко така емоционално, прекалено емоционално, позволява си доста волности. Аз мисля, че тя е била провокирана. И то много силно. Аз съм от една година директор тук, познавам я, нали, за това време. Мога да кажа, че това е една спокойна и добра педагожка. Но за момичето е много проблем. И за мен проблема е в семейството. Майката на момичето отказа да коментира случката, а в момента родители на деца от същия клас организират протест в защита на класната ръководителка. Благодаря ти, Станислава Николова, за агресията в училището в разложкото село Горно Драглище. 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие у нас. При направени 2716 PCR теста, това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, 293 са в тежко състояние. 570 са се излекували, 39 са починали. Активните случаи в страната са вече над 66700. Най-много случаи има в София 193, Бургас 81 и Кюстендил и Варна с 64. Медици от столичната онкологична болница излязоха на протест срещу разкриването на COVID-отделение в лечебното заведение. Лекарите са притеснени, че така ще се смесят потоците на хората, които се лекуват, а пациентите в онкологията са от рискова група. Директорът на болницата заяви, че проблем няма, опасност за пациенти и лекари също. В момента в болницата на лечение е един човек, който е с коронавирус и с онкологично заболяване. Никой не казва, че тук ще се карат хора, които са просто е така, разболели се и това правим инфекциозна клиника. Това не е вярно. Не правим инфекциозна клиника, не правим инфекциозно отделение. Имаме сектор, където ще бъдат изолирани. Според персонала на болницата е недопустимо да се смесват потоците. Влиза се през един коридор, асансьорите са един до друг, има връзка и с хематологията. В центъра на болницата е разположено звеното. Това е общежитие. Строено е за общежитие, не е за болница. То няма отделни входове, то не може да осигури разделен достъп. Това е най-големия проблем. Пациента, дори единствения, минава там, откъдето минава и персонала. Така наречената чиста зона.
Рано сутринта се стигна и до напрежение след размяна на реплики между персонала и директора. Петък, събота и неделя един и същи персонал е обслужвал COVID болния и болните в реанимация. Не е вярно, има си специално лекари, искате ли, които са... Искате ли да свалиме графика на сестрите в реанимация? Момент. Нито един лекар... Там да. Си има лекар и сестра. И нито един нямаме лекар или сестра, която да работи там, да обслужва сега единия пациент с COVID и след това да излезне и да отиде някъде другаде. Те са си само в тази клиника. В отделението има доброволци, които са петима в момента, но за сестрите те трябва да се въртат, защото нямаме достатъчно персонал. В студиото на денят започва бившият здравен министър Петър Москов заяви, че който иска да протестира, може да го прави на улицата, а не в болницата, която е предназначена за лекуване. Ако има онкологичен пациент с COVID, къде предлага някой, който след малко ще ви разкаже да се лекува той, освен там, където основната му терапия може да бъде съчетана с лечението за COVID? Къде, ако една родилка, която ще ражда други ден, има COVID, къде може да бъде лекувано, освен в гинекологията, в родилното, където ще ражда? Доктор Москов е категоричен, че когато една болница не може да поеме лечението на пациенти, то от такава няма нужда. Най-сериозен натиск има върху здравната система в София, Благоевград, Пловдив, Бургас и Шумен. Там болничният капацитет ще бъде подсилен. Това стана ясно след среща на Националния оперативен щаб и здравния министър с премиера Бойко Борисов. Още 4 клиники за лечение на COVID се разкриват в Военно-медицинската академия. 20 000 опаковки от най-търсените лекарства предстои да излязат на свободния пазар. По отношение на болничното снабдяване, направили сме необходимата логистика. Всички лечебни заведения, които имат необходимост, фирмите ще ги снабдяват с медикаменти и консумативи. На пазара до края на тази седмица ще влязат още допълнително около 20 000 опаковки лекарства от групата на азитромицина, които са търсени. ВМА разкри още 4 клиники за COVID, освен цялата си инфекциозна клиника, психиатрия и буферна зона в терапевтичните отделения. Не бива да се прилага самолечение, защото в различните фази лекарът трябва да прецени какво да е това лечение. Аз не съм привърженик в момента на масовото тестване. То ни дава една снимка за момента, която след 24 часа вече не е същата. Срещнете се така щаба с аптекарите, с фармацевтите, с личните лекари, изговорете ги тези работи, създайте по-гъвкава бърза организация, на повече разбиране. Зелените коридори, аптеките, дълнощни аптеки, проверка на кислородните инсталации, още на противопожарните мерки, по лекарства, ваксини, всичко това се движи, усилване на болниците. 4 лекари и 6 медицински сестри се присъединяват към екипа на първата COVID болница в страната. Това общинското лечебно заведение Свети Мина в Пловдив, което от седмица приема само пациенти с коронавирус. За изминалите 7 дни с близо 80% се е повишил приемът на заболели от инфекцията. От 90 легла 40 вече са заети. Над 60% от Свети Мина вече е преобразувана в COVID болница. Изцяло трансформирани са вътрешното и детското отделение. Оставаме за сега кардиологично отделение, което е много важен помощен сектор, тъй като голяма част от пациентите ни се влошават и умират, за съжаление, поради сърдечни и съдови заболявания. От тази седмица в лечебното заведение ще работят 4 лекари и 6 медицински сестри от 2 частни болници в Пловдив. Така медицински персонал нараства до 12 лекари и 14 сестри. Според управителя, помощта идва съвсем на време. Една от младите колежки, които почна и буквално 2 седмици живя в отделението, тая сутрин ми се обади, че чувства някакви симптоми на неразположение, температура. Заради липсата на екипи, едно дежурство може да продължи 24 часа. Минава напрегнато, първо заради самата специфика на работата и второ заради това, че в момента поради... Това, че сме много, по една сестра оставаме на смяна, е малко трудно да се обслужат всички пациенти. Там е трудността. От 2 седмици в болницата доброволно работят и стажанти от Медицинския университет. Работата тук е изключително динамична. Помагам на сестрите в приготвяне на лекарства за пациентите. При приемането на пациентите за самия преглед помагаме на лекаря.
Освен от кадри, болницата се нуждае и от допълнително финансиране. Според управителя има надежда Здравната каса да увеличи лимитите за лечение с 138 000 лева. Електронните направления за PCR тестове, които могат да използват личните лекари, са готови от страна на фирма Информационно обслужване. Все още от Здравната каса не са готови да ги пуснат. Това каза доктор Гергана Николова от Лекарския съюз. Тя смята, че въвеждането на лимити на изследванията в период на епидемия ще затрудни диагностиката на пациентите. Всеки един, който си е платил здравните осигуровки, в този момент трябва да има правото да разчита на това, че ще получи безпроблемно, когато му е необходимо. Съгласете се, че никой в този момент на епидемия и на разрастване на заболяването не може да каже колко пациенти биха могли да минат през даден личен лекар с такива оплаквания. А от Българския фармацевтичен съюз заявяват в официална позиция, че приветстват предложението на Българския лекарски съюз за приемане на нормативни промени за поощряване на разкриването на повече денонощни аптеки в България. Според организацията на фармацевтите, такава промяна може да бъде осигуряването на допълнителни 1000 лева от бюджета за всяка аптека, която стане денонощна за времето на пандемията, по аналогия на допълнителното заплащане на личните лекари, които им бяха обещани като стимул, за да преглеждат пациентите с COVID-19. В случай, че става дума за дългосрочно решение, осигуряването на денонощните аптеки би могло да се гарантира от бюджета на НЗОК, който най-накрая би легитимирало ролята на аптеките като здравни заведения, каквито са всъщност по закон, а по-важно и по мисия, както стана ясно в условията на пандемията от COVID-19, допълват от Фармацевтичния съюз. Рекорден брой 660 905 заразени с COVID-19 за денонощие, съобщи Световната здравна организация. Мерките за ограничаване на разпространението на заразата стават все по-строги. В много европейски държави вече се говори за трета пандемична вълна. Още за COVID-кризата вижте в следващата минута. Повече от 54 милиона и 300 хиляди са заразените с COVID-19 по света, сочат последните данни на университета Джонс Хопкинс. От днес Португалия въвежда вечерен час в опит да спре разпространението на заразата. Столицата Лисабон е под пълна карантина. Германия и Испания ще оценяват действащите мерки и ще преценяват дали да въвеждат по-строги ограничения. В Великобритания премиерът Борис Джонсон се е самоизолирал заради контакт с COVID-позитивен. Изследване на Института за ракови заболявания в Милано показват, че е възможно новият коронавирус да е циркулирал в Италия още през лятото на 2019. През ноември миналата година лекари докладват за тежки респираторни проблеми, особено сред възрастни хора, но тогава случаите се приписват на сезонния грип. Отвъд океана, за по-малко от седмица броят на новозаболелите в Съединените щати се е увеличил с над 1 милион. Там носителите на вируса са най-много по света, над 11 милиона. Един от най-тежко засегнатите щати е Илинойс. Кметът на Чикаго призова жителите да останат по домовете си. Всеки изминал ден бием рекордите от предишния. В началото тествахме по 4-5 хиляди души. Това беше през юли. Сега тестваме по 12 хиляди. Опашките за тестване са огромни. По места доброволци се организират, за да раздават санитарно-хигиенни материали. Тези хора не могат да си позволят маска или дезинфектант. Всичко е скъпо заради вируса. Япония обмисля да отмени новогодишните празници с участието на императорското семейство. Целта е да се предпази не само то, но и да се избегне струпването на хора. С пореден пост в Твитър, Доналд Тръмп отново се обяви за победител в президентските избори. Публикацията предизвика и недоумение и възторг в социалната мрежа. Според екипа на демократа Джо Байден, тази седмица преходните екипи трябва да заработят. Аз спечелих изборите, написа Доналд Тръмп в Твитър. Минути по-късно социалната платформа вече отбеляза поста като недостоверен. Твитът се появи по-малко от 24 часа след друга поредица твитове на Тръмп, според които кандидатът на демократите Джо Байден е спечелил, защото изборите са били фалшифицирани. След като медии написаха, че Тръмп е признал победата на изборите, той добави, че нищо не признава. Администрацията на Белия дом е завела десетки съдебни искове във връзка с вота, но без конкретни доказателства за измами. В неделния ден Тръмп заложи на любимото си занимание – голфът. А Джо Байден беше на църква. Неговият последен твит е поздрав за NASA и SpaceX за излитането на совалката Crew Dragon. Бави се процедурата по сформиране на преходни екипи. Полагащите се финансови средства също все още не са отпуснати на щаба на демократите.
Това може да повлияе върху бъдещото управление на избрания за президент, допълни говорител на Джо Байден. А в серия интервюта президентът Барак Обама каза, че в момента разделението в обществото е по-голямо, отколкото когато той се е кандидатирал за мястото в овалния кабинет. За BBC Обама заяви, че изборите сами по себе си няма да спрат девалвацията на истината, а за CBS News добави, че Тръмп отдавна е трябвало да поздрави Джо Байден за победата. Преживяхме президентство, което пренебрегна цял набор от институционални норми. Наистина смятам, че нов президент ще зададе нов тон. В интервюто той говори и за новата си книга, която вече е на пазара и която е заглавена Обетованата земя. Новият президент на Молдова е Майя Санду. Лидерът на проевропейската партия на действието Солидарността печели с 57,7%. За действащия държавен глава Игор Додон са гласували 42,2%. Избирателната активност е била над 52%. Санду благодари на молдовците за подкрепата и за честните избори и добави, че сред приоритетите и като президент ще бъде обединяването на обществото и възстановяването на икономиката на страната. Новоизбраният президент получи поздравления от Румъния и Украйна. Загубилият вота Игор Додон прикани към спокойствие. Протести в Молдова няма да има. Загубата на президентския вот не означава пълна загуба на власт. Възможно е привържениците му да запазят мнозинство в парламента, коментират анализатори. И отново у нас в разгара на COVID-пандемията Русенският университет разкрива нова медицинска специалност. От 23 ноември там ще започне обучението на 30 младежи в специалността лекарски асистент. Срокът за подаване на документите е много кратък, само до 17 ноември. Русенският университет решава да разкрие специалността лекарски асистент след стотици запитвания от различни здравни заведения. Необходимостта от такива кадри е огромна. Лекарски асистент, това е като фелшър, по да го кажем разбираемо. С тази нова специалност ние откликваме на потребностите на здравните заведения и считаме, че това е един добър ход. Русенският университет е петият в страната, който започва обучение на лекарски асистенти. Тези специалисти ще работят основно в системата на спешната помощ, за която всички знаем каква липса на кадри има. Също така ще работят в системата на доболничната помощ, биха могли да бъдат асистенти на личните лекари, в системата на образованието. Още в първия ден от обявяването на приема са кандидатствали петима души. Един от тях е Радослав Дудев. Виждаме колко изнемогват нашите колеги, лекари, медицински сестри и дори санитарите изнемогват. Искаме да можем да им помогнем. Лекарските асистенти ще са ни изключително полезни, както за екипите, които са към нашите линейки, които се сформират за спешните случаи. Също така ще са ни изключително в голяма помощ в спешно отделение, а каквато е в момента ситуацията с COVID, те ще са много полезни в самата структура, която лекува всъщност COVID-ни пациенти. Изпитът по биология, който ще е онлайн, ще се проведе на 18 ноември. Обучението на лекарските асистенти ще продължи 4 години и те ще излязат със степен бакалавър. Нова лаборатория в Софийския университет ще помага в борбата с COVID-19. Учебният център по молекулярна генетика вече е отворен и завършващите студенти ще могат да практикуват как се правят PCR-тестове и да са полезни на здравните инспектори в борбата с вируса. Лабораторията е създадена с дарение на фондация Манджуков. В новата учебна лаборатория студентите ще се обучават как да изследват вируси и как да правят PCR-тестове с апаратура за молекулярно-генетични изследвания, която се използва в реалните лаборатории за COVID-19. Идеята е следствие от молба на здравните власти студентите от катедра генетика да се включат в борбата с вируса. Имахме заявка от РЗИ да се включат доброволно студенти, при което така се възникна спор между тях, че те никога не са имали практически упражнения, че нямат оборудвана лаборатория. Това наистина, както каза колежката, е един проблем. Появиха се в началото много лаборатории, но намериха се пари за апаратура, но нямаше хора, които да знаят как да работят с тази апаратура. Преподавателите разпознават много от своите бивши студенти, работещи в лабораториите за PCR-тестове. Признават, че генетичните изследвания не само на вируса, но и на човешката реакция към него са от голямо значение за спечелване на битката. Голямо значение има гените на конкретният индивид, как дали той ще се разболее или дали няма да се разболее или съответно как ще изкара заболяването. Има случаи в едно семейство, единият, нали, да кажем, мъжа се разболява, кара тежко, жена му я диагностира, че е заразено, но на практика го кара без симптом.
Това е благодарение на нашите гени. Очаквам да науча поне основното, което ще ми е нужно, за да работя в последствие с специалността, която съм избрала да запиша. В лабораторията студентите ще могат да работят от 22 ноември. Онлайн лекциите обаче ще продължат и след този период, заявиха от учебното заведение. И поглед към космоса. Успешен старт на космическия кораб Crew Dragon на SpaceX. След неуспешен първи опит, апаратът с 4 астронавти на борда излетя към Международната космическа станция НАСА. НАСА предаваше старта на живо. 6-месечната си мисия започнаха американците Майкъл Хопкинс, Виктор Гноувър и Шанън Уокър, както и японецът Суичи Ногучи. Той е първият човек, изведен в космоса от Crew Dragon, който не е гражданин на Съединените американски щати. Очаква се утре кораба да пристигне на Международната космическа станция. Преди половин година Вашингтон възобнови пътуванията с собствени совалки, след като 9 години разчиташе на руските апарати. И към времето, какво да очакваме в близките дни, сега ще ни каже Владимир Ковачев. Добър ден! Добър ден! Днес е последният ден от серията с предимно слънчево време у нас. В близките дни ни очакват валежи, все още от дъжд, макар че ще започне и застудяване. Докъде ще паднат температурите и да очакваме ли сняг след секунди в прогнозата? Благодаря ти и гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев. След 15-дневно прекъсване Народният театър отваря врати днес. Каква е програмата на най-голямата сцена у нас, ще разберем сега от Ростислава Генчева. Добър ден! Добър ден! Намираме се пред Народния театър. Той беше една от малкото сцени, които затвориха в началото на ноември. И само касата в тази 15-дневна карантина работеше, за да връща и да презаверява билети. Днес с спектакъла в полите на Витоша на Сливенския театър, едно почти историческо гостуване на Сливен на сцената на Народния театър, се открива отново сезонът на Народния театър. И от тук нататък започва наистина съвсем сериозна програма. В полите на Витоша може да видите младите актьори Мария Панайотова, Иван Николов, Христо Мотавчиев и Бойка Велкова, която е актриса от Народния театър. Но нека да видим повече от програмата. След малка пауза наистина Народния театър отваря вратите си днес и с една знаменита пиеса на Яворов в полите на Витоша, която е написана през 1911-та. След смъртта на Мина Тодорова, в която е бил влюбен, освен емоционалните му преживявания, в пиесата става дума за политика, власт, гордост и всички вечни теми, които си струва да се замислим. Освен това, наистина искам да поканя хората утре на пътя към Афродита, на Оти която и да си, новите пиеси на Народния театър, Капитална грешка, Когато гръм удари лисичета, Какво да правим с виолончелото и така нататък. До края на месеца ще ги има. Ще се радваме хората да се върнат в Народния театър. България е една от малкото държави в Европа, която не затвори своите сцени и публиката има възможност да види наживо представлението, разбира се, при ограничен капацитет. Цялата програма на Народния театър може да видите в сайта на Народния театър за ноември и декември, да си купите билети онлайн или на касите тук зад мен в Народния театър. Заповядайте! Благодаря ти, Ростислава Генчева, за програмата на Народния театър в София. И за финал, Дженифър Лопес, Елън Дедженерис и Ариана Гранде са сред големите победители на тази годишните награди People's Choice. В края на една необичайна година церемонията също беше много по-различна от обикновено. Част от номинираните бяха се събрали в зала в Санта Моника, щата Калифорния. А публиката участва активно чрез видеоконферентна връзка. Дженифър Лопес получава приз в категорията Икона на годината. В емоционална реч певицата подчерта, че като жена и като латиноамериканка е срещала много трудности по пътя си към успеха, но точно това е стимулирало да работи по-усърдно. Елън Дедженерис се благодари на почитателите си, че са застанали зад нея в трудните времена, в които беше обвинена в малтретиране на свои служители. Певец на годината е Джастин Бибър, който направи едно от редките си изпълнения на живо. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!